Какво ще съберете? Колко човека ще съберете и за какво? Полицията ви пада, пази от... От кое? От кое? Вие ще ми кажете. Как ти не сръбе? Аз съм журналист, ми крещи, ако обичаш. Защото децата седят тук и учат. Вие какво правите тук? Какво правите тук? Вие какво правите тук? Търсиме човек, който в рамките на 30 секунди удари двама народни представители и един журналист от телевизия Алфа. И е тук в университета. Да. Тук излезе вчера. Вчера излезе от университета. Вие да не сте разследвали от орган. Що да го намерите? Онекоя кръчма, където е место. Работиме в телевизия и на нас е идеята да разберем къде е точно. Значи няма... Няма какво да ви казвам, как се казва. Има си органи, вие сте успокоени. Как се казва този? Кой да ви познава? Господине, успокойте се малко. Как се казва, проверете го. Успокойте се малко. Искам да ви обясня. Ами искам да ви покажа. Какво да ви покажа? Значи това е било преди два дена. Задължението е да проверите как се казва. А вие защо го защитавате? Кого? Не, защитавам си нещо, който учи тук. Ама как ще идва от 15 пъти тук да притесня хората? Проверете как се казва този човек. Просто търси човека, който го удари. Значи той може да го удари в някоя кръчма. Проверете как се казва този човек. На мен стъпайте, ако обичате. На мен стъпайте, ако обичате. Моля ви, господин Пурчев, проверете как се казва. Ама господине, проверете, що не го проверя? Надпис. Ваш началник ли? Няма значение. Надпис е от... Ваш началник ли е от там? Кой ви го обижда? Обижда? Защо не го проверя? Не го чул да ви обижда. Не сте чули да ви? Не го чул. Той дойде ме бутна и ме блъсна. Не, аз ви помолих да ми обърнете внимание. Не ме блъскайте. Не, аз ви пипнах сам. Как се казва той човек? Проверете го как се казва. Казвам се Емил Георгиев. Мога ви моля да проверите личната му карта. Приятно ми е господин Георгиев. Господин Сидоров! Господин Сидоров, защо постоянно... Проверете как се казва. Проверете го как се казва. Господин Сидоров, каква е причината да сте тук тази вечер? Проверете как се казва. Господин Сидоров! Проверете как се казва. Политиката от тата. Е, проверете го, вие изпълнявате вашето задължение. Защо не ги изпълнявам? Оставете децата да учат. Кой ви заповяда? От къде сте? От кое реално? От първо реално съм. Защо не изпълнявате вашето задължение? Изпълнявам. Този човек ме блъсне и ме заплаши. Защо не го проверява? Аз ви казах, защо не го проверява? Не искам да го проверите пред мен, искам да подам жалба. Не искам да подам жалба. Дайте ми името. Как се казва? Като ви гледам, не ми причам човек, който се губи. Как се казва този човек? Не ме моля. Искам да разбера как се казва този човек. Може ли да не ме подръка само така? Не мога. Защо го? Защо го извън? Господин Сидоров, най-вероятно ще ме закарат в районно. Хулиганство действие. Най-вероятно аз знам как ще ме закарат в районно. Кажете как се казва. Кажете как се казва. Моля ви, кажете, искам да подам жалба. Искам да подам жалба. Ама, кажете ми как, за да напиша жалба, моля ви. Не, вие сте длъжни да му проверите данните. Той ме заплаши и ме блъсна и ме удари. Вас ли? Той ме удари, да. Ви заплаши? Да, да. Абе, кликнете се. Аз ви обяснявам нещо много. Удари ме, искам да му проверите. Как бе, депутаци бе, човек, разбираш ли? Защо се страхувате? Това е Гербер ли? Какъв е? Приятел на Бойко Борисов ли? А, на Бойко Борисов ли е приятел? На кого е приятел? Защо го криете? Защо го прикривате? Защо го прикривате? Защо го прикривате? Защо го криете сега? Защо го криете? Защо го криете? Искам да разбера. Не, аз искам да разбера на негото име. Добре, вземете ми, кажете как. Аз искам да подам жалба. Това не може да бъде също ми. Ще си подадете жалба, като няма да го разбера. Много ви моля, не го прикривайте. Не го прикривайте. Добре, това е Бертица. Това е приятел на Бойко Борисов. Моля! Да, на Бойко. Това е Гербер, аз го знам. Това е приятел на Бойко. Възстановете го. Заповядайте. Открите! Искате да го изведете! Защо искате да го скрите? Защо го скрите? Той човек ме удари! Аз към се оплача! Ами, това е името за това. Как се казва това? Името няма го отразяваме в докладна. Защо го крието? Защо го прикрието? Това е ваш приятел ли? Според вас как може да го скрием? Не искам да ми дадете името, за да напиша жалба. Това не прекъсва, че ми е
удари два пъти, да. Ама аз не знам името. Не знам името за... Не мога да ви дам данните. Има начини, по които може да ги вземете тези данни, ако искате. Що го проверявате? Защото е от ГЕРБ. Защото е активист на ГЕРБ. Защо го прекирате? Ама кажете, господите ми е така. Аз две, що ми ударим? Да, да. Извинявам, че говоря на тези. Има ваша фанелка в нас и вече се съжалявате. Защо си криеш името? Да, ето, ето моята лична карта. Как се казваш ти? Добре, дай, дай се кажеш. Представи се, кажи ми как се казваш. Емил Георгиев. Емил Георгиев. Защо те прикрият лица? Защо те пазят? Приятел си на Бойко. Красимир Велчев. Ти си приятел на... Ти си от ГЕРБ. От ГЕРБ. От ГЕРБ. Бе, що го прекривате? Искам да ви я даде. Да ви я даде. Не, може да проверя. Мога да проверя. Проверете. Молим ви да напуснете академията. Молим ви да напуснете академията. Ти, Сидоров, каква причината? Поредна вече да си... Вие сте приятел, но да... Вие сте приятел. Аз съм ви виждал с Бойко Борисов. Приятел съм ви, Гербер. Вие какво правите тук? Какво правите? Вие сте приятел за вас, бе. И аз се погледам. Вие ме ударите. Господине, вие ме ударите. Вие ме ударите. Какво правите тук? Вие ми ударихте. Вие ме ударихте. Защо ме ударихте? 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 Може ли така? То ме удря, вие не правите нищо. Вие полицаи ли сте ли какво? Как се казвате? Как се казвате? Полицаи ги мишат. Вие не отрежахте ли, че ме ударихте? Защо ме прикривате? Аз познатам. Господин Сидоров! Господин Сидоров! Каква е причината за господин Сидоров? Разумен да човек! Как мога да бъдеш глупо? Значи според тебе в Варна си има бияч. Бияч! Извинете, да бият хората в улицата! Вие дълбохте ме, ударихте. И те не искат да останат вашето самоличност. Защо ви прикриват? Защо? Те са против Сидоров. Ние прикриват се пристъпи. Защо? Не нарушавате закон. Кой ви нареди? Кажете ми, кой ви нареди? Кой ви нареди? Кой ви нареди да прикривате престъпни? Господин Гимишев. Добре, кой ви каза? Бачварова ли той? Не, няма такива нареждания да прикривате престъпни. Защо прикривате човек, който ме удари? Вие прикривате престъпни. Защо го правите? Аз ви казах, не съм... Защо го правите? Бе, що го правите? Кой ви нареди, кажа? Господин Сидоров! Кой ви нареди да прикривате престъпни? Човек, който няма нищо с академията, няма право да е тук, идва тук и ми е удрен. Вие го прикривате. Защо? Кажете, отговорете. Отговорете, господин Гимишев. Полицай Гимишев. Отговорете. Защо ме удари този човек и вие не искате дори да го проверите? Защо го прикривате? Той е ГЕРБ, пак е ГЕРБ. Приятел на Борисов, приятел на Бачварова. Защо го прикривате? Защо? Прикривате го. Прикривате го. Защо го прикривате? Той човек ме бие. Аз
някаква там жалба. Вие го криете. Молим ви да напуснете академията. Що го криете? Добре, какво ви нареди да го криете? Защото не го проверяват. Защо не го проверяват? Защото не го проверяват. Не проверяват. Значи вие може да видите. Това лице ще бъде отразено имената му в една записка. Не ви вярвам, защото вие прикривате престъпление. Той извърши хулигански действия и ги прикривате. Аз извърши хулигански действия. Вие извършихте прикриване. Защото децата седят тук и учат. Вие какво правите тук? Какво правите тук? Вие какво правите тук? Търсиме човек, който в рамките на 30 секунди удари двама народни представители и един журналист от телевизия Алфа. И е тук в университета. Да. Тук излезах вчера. Вчера излезах от университета. Вие да не сте разследвали от орган. Защо да го намерите от някоя кръчма, като е место? Работим в телевизия и на нас е идеята да разберем къде е точно. Значи няма... Няма какво да ви казвам как се казва. Има си органи, вие сте го успокоите. Кой да ви познава? Господине, успокойте се малко. Как се казва, проверете го. Успокойте се малко. Искам да ви обясня. Ами искам да ви покажа. Какво да ви покажа? Значи това е било преди два дена. Задължението е да проверят как се казва. А вие защо го защитавате? Кого? Не, защитавам си нещо, който учи тук. Слушайте. Ама как ще идва от 15 пъти тук да притесня хората? Проверете как се казва този човек. Просто този човек, който го удари. Значи той може да го удари в някоя кръчма. Проверете как се казва. Проверете как се казва.